Здравейте! Фанахме едно слънче, ето го, то малко, но от сърце. Малко е, няма то бебе слънче. Искам да кажа, такива малки слънчета да си ги пускаме, да може да пораснат, за другия път пак да нарадват и с пожеланието да доведе дядо, да викне дядо му. Айде, пускаме си го. Яко. Сомче малко, ама от сърце. Чао, чао от мене.